един от вас. And none of us is more important in the sight of God than any other one of us. И нито един не е по-важен в очите на Бог нито един живот не е по-важен в очите на Бог от другия. And you should never compare yourself to another believer. Затова никога не трябва да се сравняваш с някой друг вярващ. And decide who's more righteous or who's more holy. Или да решаваш кой от вас е по-праведен или по-свят. Many years ago, преди много години, I met an old woman. Една възрастна жена, срещнах възрастна жена. I was introduced to her. I had no idea who she was. Нямах представа коя е, бяха ме запознали с нея. I greeted her and then I went on my way. Просто я поздравих и си продължих по пътя. Later, I discovered she's probably one of the most important Christians who lived in the last century. По-късно осъзнах, че може би тя е една от най-важните християни, която е живяла през целия век. More people got the baptism in the Holy Spirit in the last century because of her ministry than any other ministry. Повечето хора в the last century. In the 20th century. Повечето хора в 20 век дължат кръщението си в Святия Дух на нея, отколкото някой друг служение на тая жена. She never said anything to anybody about it. Тя никога не е казала на някой нещо за това какви постижения има. And when I met her, she was working in a ministry. Когато я срещнах, тя беше в служение. Putting books in packages to send out to people. Слагаше, правеше кутии с приготовления, които трябваше да бъдат изпратени на хора. Просто пакетираше. One of the lowest jobs in the ministry. Една от най-ниските позиции в служение. She understood this. Но тя разбираше този стих. Love is not puffed up. Любовта не е надута. Next one says, agape love is not indecent. Божията любов is the same or the next. This one. Да, пети стих. В пети стих се казва Божията любов не безобразничи. In all that we say and do, във всичко, което говорим и правим, we need to be courteous. Трябва да бъдем внимателни. And speak respectfully to others. И да говорим с уважение към другите. And speak respectfully about others. И трябва да говорим и за другите с респект. Не само към тях, но и за други, за трети лица. It says agape love is not self-seeking. Казва се, любовта на Бог не търси своето си. It doesn't insist that things be done the way he wants them to do it. Sorry. He doesn't insist that you do things the way he wants them to do. I'll see. Just need to change your. Любовта на Бог не търси своето си. Не се казва, че трябва да търсиш това, което искат другите да направят за теб. We have to make sure that other people's needs are taken care of, not our own needs. Трябва да сме сигурни, че се опитваме да посрещнем нуждите на другите, не нашите си нужди, помагайки на тях. It says agape love is not incensed. Казва се, агапе любовта не се раздразнява. Now, this is very interesting because there's another place in the Bible where this word is used. Интересно, защото има едно друго място в Библията, където се използва тази дума. And Paul has to be thinking about this when he wrote these words. Павел най-вероятно си е мислил за това, когато е използвал тук тия думи. Let's go to Acts 15:37-39. Нека да отворим в Деяния 15 глава, 37 стих. Варнава. Yes. И Варнава беше на мнение да вземе със себе си Йоан, наречен Марк, а Павел не намираше за добре да вземат със себе си този, който се бе отделил от тях още от Памфилия, и не отиде с тях на делото. И тъй възникна разпра помежду им. Така че те се разделиха и Варнава взе Марк да отплува за Кипър, а Павел се избра сила и тръгна, препоръчан от братята на Господ, на Господната благодат. So now they're at the beginning of verse 39. Така виждаме в началото на стих 39. That is the same word that Paul uses back there in 1 Corinthians. Това е същата дума, която Павел използва в 1 Коринтяни. And Paul is talking about himself there in 1 Corinthians. He remembers what happened. Павел говореше за себе си в 1 Коринтяни. Той много добре си спомня. He broke his relationship with Barnabas. Той развали взаимоотношенията си с Варнава. He said that John Mark is not worth anything. Каза му, той Йоан Марк не струва за нищо. John Mark then becomes the interpreter for the apostle Peter. След това Йоан
Марка стана преводач на апостол Петър. And then he goes on to write the Gospel of Mark. И след това написа Евангелието на Марк. Paul was wrong. Павел беше сгрешил. Paul says, don't be like I was back there with about John Mark. С други думи, Павел каза, не бъдете както бях аз, когато се разделих с Варнава заради Йоан Марк. Let's go back to 1 Corinthians. Нека се върнем към 1 Коринтияни. It says, agape love does not take account of evil. Казва се, агапе любовта не държи сметка за злото. Now, there's three ways you can understand this. Има три начина, по който може да го разберете. It means you must not think anything wrong about another person. Може да означава, че не трябва да мислите лошо за някой друг. Another way of thinking about it is you must not suspect that your neighbor is planning something evil. Другия начин на разбиране, по който може да го разберем, е да не си мислим your neighbor. Yeah. You must not think that your neighbor is planning something. Да не би да си мислиш, че твоя съсед планира нещо лошо срещу тебе. Third way to understand this verse. И третия начин да разберем този стих is you mustn't keep a record of the evils that somebody's done against you. Трябва да си като седно да не си водиш записки кой какво ти е направил лошо. I'll give you a practical example. Ще ви дам практически пример. All the men will understand this. Мъжете ще го разберат това. You're in your car. Вашата кола. The light is red and you're waiting. Стоите на червено, на червен светофар, чакате. And some car comes all the way around and goes in the front of everybody. И от някъде се появява някаква кола, минава покрай всички и застава пред вас. Now it says, love must not keep an account of evil. И казва се тук, любовта не трябва да води сметка за злото. You mustn't think evil things about another person. Не трябва да си мислите лошо за някой друг. So you have to say to yourself, maybe somebody in that car is sick and he's on the way to the hospital. Може би си казваш, някой в тая кола търси пелята да се намери в болницата накрая. Може би някой в тая кола бърза, за да стигне до болницата. Okay. You're not keeping evil about that person. Така че не е добре да държиш, да имаш лоша мисъл, да се задържиш зло за този човек. Is something that every Bulgarian driver who's a believer is going to have to learn. Мисля, че всеки един български шофьор трябва да се научи на това. Да си вярваш. Says, love does not rejoice in injustice. Казва се, любовта не се радва на неправдата. You must never take advantage of somebody who is in a lower social position than you. С други думи, никога не трябва да се възползваш от някой, който е в по-ниска позиция от теб, в обществото. You must never do something to them so that you can get a better job than they got. Не трябва да правиш нещо, че да получиш по-добра работа, отколкото те могат да получат. Love rejoices in the truth. Любовта се радва в истината. Even when the truth is saying something good about another person. Дори и да се говори истината за някой друг човек. Even if the truth is giving them honor. Дори истината да почита тях. Love doesn't have a hidden agenda in truth. Любовта няма скрити помисли, задни мисли за истината. Love forgoes all. Любовта забравя всичко. Your agape love should have no limit to it. Агапе любовта е неограничена в забравянето. No matter how many times they've done something wrong to you. Без значение колко пъти ти правят лошо. Somebody recently did some calculation and gave me an answer. Somebody recently made some calculations in the Bible and they told me about it. Някой преди време ми беше направил сметка, беше преброил. They said, if you look at what Jesus said, you have to forgive even 70 times 7 a day. И беше сметнал какво пише в Библията. Там понеже Исус каза, ако прощаваш на някой 70 times 7. Доколко, нали, Исус бяха го питали колко пъти да прощаваме, той каза по 70 пъти. По 70 пъти по 7 на ден. They said that means every 3.5 minutes. Това означава трябва да прощаваш на
на всеки 3 минути и половина. That's rather extreme, isn't it? Доста е крайно, нали? You have an account that you sleep by nights. Yeah. Days short. Yeah. Yeah, I think he was calculating it on somebody sleeping 8 hours at night. Предполагам, мисля, че го беше сметнал това, че някой спи, нали, 8 часа на ден, но останалите. I mean, I didn't ask him how he calculated. I just thought it was an interesting answer. Не съм мислил как го е смятал, просто ми даде този отговор, че трябва на 3 минути и половина да прощаваш се едно. Поне. If I say to you 70 times 7, it doesn't mean anything to you. Ако ви кажа 70 пъти по 7 за вас, това нещо говори ли? If I say every 3.5 minutes, обаче ако ви кажа на всеки 3 минути и половина, okay, you can calculate that in your brain. вече може да си прецените, да го сметнете колко често. Remember that at the time of Jesus they didn't have watches, so they didn't know what 3.5 minutes were. Но по времето на Исус те нямаха часовници, не знаеха колко често и колко са 3 минути. Agape love believes all. Любовта агапе вярва на всичко. It believes that whatever God said, He will do. Вярва, че всичко, което Бог казва, то ще стане. It also believes that the other person has their best interests at heart. Също вярва, че другият човек има най-добри мисли в сърцето си. Even when the eye says it's not true. Дори и на външно да изглежда, че не е така. Agape love expects all. Агапе любовта се надява на всичко. No matter how many times somebody has failed to fulfill their promise to you. Без значение колко пъти някой се е провалил да не си изпълнил обещанията към теб. The next time they promise you, you still believe it. Следващия път, като ти обещая нещо, ти пак трябва да вярваш. And then it says agape love endures all. След това се казва агапе любовта търпи всичко. No matter how many times you've suffered. Без значение колко пъти си станал. No matter how many times you've given love and not gotten anything in return. Без значение колко пъти си дал любов и тя не ти си е върнала. Or given love and got hatred in return. Или дори си отнесъл с любов, а си получил омраза на среща. Agape love never gives up. Любовта агапе не се предава. Let's get Romans 5:8. What do you say? Какво? Дали? Is it written for people? It's written for those who are sons of God. Писано е за Божите синове. Romans 5:8. Римляни 5 глава. Осми стих. Но Бог показва своята любов към нас в това, че когато бяхме още грешници, Христос умря за нас. See, God showed His agape love to us. Виждаме, Бог показва агапе любовта си by sacrificing His Son. Като жертва сина си. And Jesus showed His agape love for us by being sacrificed. И Исус показа любовта си агапе към нас, като се самопожертва. And it says that's the type of love we have to have for the world. Това е начина на любов, която трябва, това е типа любов, която трябва да имаме към света. Let's go to Matthew 10:28. Нека да отидем в Матей 10 глава, 28 стих. Не бойте се от онези, които убиват тялото, а душата не могат да убият. Но по-скоро бойте се от онзи, който може и душата и тялото да погуби в пъкъла. Now, the reason we're reading this verse Причината, поради която четем този стих, is because there's a Greek word in here, понеже има една гръцка дума тук, and it's translated twice as soul in this verse. два пъти тя е преведена като душа в този стих. So now we're going to read the same Greek word in another passage. Така сега ще прочетем същата гръцка дума, но на друго място, Which is John 15, което е в Йоан 15 глава, verses 12 and 13. 12 и 13 стих. Това е моята заповед, да се любите един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си. Now, I don't know why they translate it as life in this verse.
Не знам защо се превели като живот в този стих. Because this is the same word that was translated as soul twice in Matthew 10. Защото същата тая дума, която тук е използвана като живота си, при Матей два пъти е използвана като душа. Okay, and there's a big difference between those two concepts. Но има две различни, има голяма разлика между двете разбирания. If I say you have to lay down your life for your friend, ако ти кажа трябва да дадеш живота си за приятеля си, your first thought is dying. твоята първа мисъл е да умреш. But if we translate it, lay down your soul, но ако го преведем да дадеш душата си, then you understand it's talking about giving up of your personal desires and ambitions. Тогава вече разбираме, че трябва да се откажеш от твоите собствени желания и амбиции. So, agape love says, I will do what's best for you, even if it's not best for me. Агапе любовта казва, аз ще направя това, което е най-добре за теб, дори то да не е добре за мен. So the first characteristic of a holy person is agape love. Така че първата характеристика на святия човек е любовта агапе. Second one, we'll find in 1 Thessalonians 4. Втората ще я намерим в Първо Солунци 4 глава. And if you read verses 2 through 8. От 2 до 8 стих ще прочетем. Проповядвайте доброто, проповядай словото, настоявай на време и без време, изобличавай, порицавай, увещавай. Yeah, you're in the wrong book. Тимотей. Това е Солунци, извинявайте, аз чета Тимотей. Yeah, 1 Thessalonians 4, 2 through 8. Защото знаете, извинявайте, значи това е Първо Солунци 4 глава, а не Тимотей. 2 стих. Защото знаете какви заръки ви дадохме от името на Господ Исус. Понеже това е Божията воля, вашето освещение, да се въздържате от блудство, да знае всеки от вас как да си вземе жена, святост и почест, а не в страстна поход, като езичниците, които не познават Бога. И да не престъпва никой и да поклонява брат си в това нещо, защото за всичко това Бог е въздател, както по-напред ви казахме и ви уверихме. Защото Бог не ни е призовал към нечистота, а към святост. Защото който отхвърля това, не отхвърля човека, а Бога, който ви дава святия си дух. So now we have a Greek word that occurs 3 times in this verse. Има една гръцка дума, която 3 пъти се използва в тези стихове. And it's the opposite of clean. Това е обратното на чистота. It's talking about sexual sins or lust. Говори се за страст, сексуален грях. And Paul says if you're going to be holy, you must be the opposite of this. Павел каза, ако искаш да си свят, трябва да си наобратно, да си срещу това. And unfortunately, we see sexual sins coming into the church. За нещастие виждаме сексуални грехове да влизат в църквата. We do see. Ние виждаме днешно време доста сексуални грехове в църквата. Things are much worse in the West than they are here. Нещата са много по-зле на запад, отколкото тук. Bulgaria is 20 years behind. България е все още 20 години назад. But we warn that what's happening in the church in the West will happen here in 20 years. Но ви предупреждавам, че това, което в момента се случва на запад, ще се случи в България след 20 години. And that's we get holiness into the church. Ето защо трябва да имаме святост в църквата. In Christian churches in the United States, християнските църкви в Америка, I'm talking about Protestant churches, говоря за протестантските църкви, that preach the gospel, които проповядват Евангелието. 2 out of 3 babies born into that church are born to a girl who's not married. 2/3 от децата, които се раждат в църквата, на хора в църквата, не са 2/3 от децата не са родени в брак. Как се казва? Правилно се казва. 2 out of 3. 2 от 3. In the church. В църквата. This is something that is impure. Това е нещо, което е нечисто. But we must have purity. Но трябва да имаме чистота. And we have to have purity in every aspect of our lives. Абсолютно във всяка област на живота си трябва да имаме чистота. Third aspect. Третия аспект. Honesty or truthfulness. Истинност. Yes, it's okay. Ephesians chapter 4. Ефесяни 4 глава. You read verses 14 and 15. За да не бъдем вече деца блъскани и завличани от всеки вятър на учение, чрез човешката заблуда,
в лукавство, по измамни хитрости, но действащи истинно в любов, да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос. Paul says, don't be carried away by every wind of doctrine. Павел каза, не се качвайте на вълната на всяка доктрина. How many of you remember the story about blood moons? I think it was 5 or 6 years ago. Колко от вас помнят историите за кървавата луна преди 5-6 години? Or, if you didn't hear about it, good. Ако не сте чули за това, супер. Or the war between Russia and Ukraine is Gog and Magog. Или пък войната между Русия и Украина се отнася за Гог и Магог. За пророчеството за Гог и Магог. These are winds of doctrines that you should ignore. Това са такива вълни на доктрини, които трябва да избягнете. And then Paul says you must be truthful in all that you say and do. И Павел каза, трябва да Truthful. трябва да бъдете верни на всичко, което правите и вярвате. So I'll give you a very practical example. Ще ви дам много практически пример. 3 years ago I had to buy a new car. Преди 3 години трябваше да си купя нова кола. I'm very specific what I want in a car. Аз винаги съм така много предречив към когато искам да купя кола. I had a long list of things. Имам си един много дълъг списък, който трябва да покрие. And I found an advertisement that was perfect. И намерих една реклама, която беше идеална. And in the advertisement it said everything in this car works perfectly. На рекламата се казваше, че всичко на колата работи идеално, перфектно. Цялата е изправна. So I called a friend of mine and I said, drive me down there so that I can buy this car and drive it home. Така че се обадих на моя приятел и го помолих да ме закара, да отида да си прибера, да я купя и да си я прибера. He said, I know that car. Той каза, аз знам за тази кола. It's owned by a Christian brother of mine. Тя е на един Christian brother. Тя е на един християнин. He said, that man has spent $1,000 trying to repair that car. Той човек похарчи 1000 лева, като се опитваше да я ремонтира. And every 50 kilometers it stops. И на всеки 50 км тя спира. He said, the car is a disaster. И каза, колата е тотална щета. Now, I expect unbelievers to be dishonest. Аз очаквам невярващите да са нечестни. But this was a spirit-baptized believer who was selling this car. Но този, който продаваше колата си, беше кръстен вярващ човек. It's very hard to use that word for him, but yes. Трудно е да използваш дума за него, ама такова е. Now, I know that's kind of extreme. Знам, че звучи твърде крайно. But Paul says you have to be truthful in everything that you say. Но Павел каза, трябва да казваш абсолютната истина във всичко, което говориш. Тоест да говориш с пълна истина. The fourth aspect of the fourth aspect of holiness. Четвъртият аспект на светостта is humility. Е смирението. So let's go to Luke chapter 14. Нека отидем в Лука 14. And if you read verses 7 through 11. Лука 14 от 7 до 11 стих. И като забелязваше как поканените избираха първите столове, каза им притча. Когато те покани някой на сватба, не сядай на първия стол, да не би да е бил поканен някой по-почетен от тебе и да дойде този, който е поканил от тебе и него и ти рече, отстъпи това място на този човек и тогава ще почнеш със срам да заемаш последното място. Но когато те поканят, иди и седи на последното място и когато дойде този човек, който те е поканил да ти рече, приятелю, не по-горе, тогава ще имаш почет пред всички тия, които седят с тебе на трапезата. Защото всеки, който възвишава себе си, ще се смири, и който смирява себе си, ще се възвиси. Now see, humility is a decision of the will. Виждате, че смирението е решение на волята ви. It's not what you think, it's what you do. Не е какво ви си мислите, а това, което ви правите, вършите. You know, in the Old Testament there are 4 sins that are called very great sins. В Стария Завет има 4 греха, които са наречени много големи грехове. One is the sin of Sodom and Gomorrah. Единият е греха на Содом и Гомора. The second was when Aaron made the golden calf. Втория е когато Арон направи златното теле. The third was when the sons of Eli took from the offering. Третия е когато синовете на Илия взеха от
Или, принесли. They took from the offerings. Точно така. Те взеха от даренията, от жертвите. The fourth is when David numbered the people. Четвъртия грях е когато Давид приброи армиите, хората. Three out of 4 of them were religious sins. 3 от тия 4 бяха религиозни грехове. 3 out of 4 of them were done by ministers. 3 от 4 бяха направени от служители. We need to be careful not to exalt ourselves. Така че трябва да внимаваме, за да не се възвишаваме, да бъдем смирени, да се превъзнасяме. Let's go to Philippians chapter 2. Нека отидем в Филипяни 2 глава. And read 7 and 8. Втора глава 7 до 8 стих. Actually, 9, sorry. 9 стих. Но се отказа от всичко, като прие образ на слуга и стана подобен на човеците, и като прие човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Затова и Бог го превъзвиши и му подари име, което е над всяко друго име. So Jesus is our example. Исус е нашия пример. The King of Kings becomes a slave. Царя на царете стана роб. The eternal Son gets crucified. Вечният син беше